ще играем Minecraft Minigame Skylords. Точно съм го. Ето 12 страна. Сега ще ни зареди но ще играем оцеляване. Skylords. Да, Skylords оцеляване. На кой играете? Снимам за ще го качвам. Сега ще изчакаме 54 секунди да заредат. Наха. Гей! Тук пише хи. Ха-ха-ха-ха-хи. Басната мия. Ешко бързо. Това е доста бързичко. Мойка бъде. Стой така. И започнахме да играем Minigame Skylords. И сега ще строим майка ми. Мониш му бутне там. Сигурен. И сега ще почваме да строим. Да не падна? Може да падне, не. И почваме да строим. Малко съм банен, защото от сега за първи път заснимам, не за първи път, за трети път не разбирам много. Тук в училище съм и играя с един приятел, той стои и гледа. Тази кокошка. Чуе, стига. Някой стана. Остават 23 минути до края. Да гебайте. И не ми стига там. Какво ще правя сега? Чакай, ако сложа тези два съндъци, не знам те станат, но ще се праваме. Напрем път да се ако има. Това умрях заради тъпия ковчег. Сега приятели ще играем от начало, защото заради тъпия ковчег умрях. И сега ще почнем от начало. Мисля, че искаха ми писала, защото аз съм много търсен. Както малко засича, защото много хора сме. Тук нещичко, тук. 13. Ей! Каким-то таблету виж. Към интернета се губи.
Съжалявам, приятели, този бък направо ме ядосва. Не е хубав, нали? Да го изтръгвам. Skywars сега ще поиграем. Ще го щупа сайта от таблет. Ето, минутата засчува. Съжалявам, приятели, повече не може. Държи да не казвам.